В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 40 години не се празнуват. Обичани в Христа Господа, брати и сестри, често съм сигурен, че и вие сте чували тези думи, и не само тези, и още един куп подобни. Но преди да започна темата, искам да ви честитя днешния празник и да се обърна към всички вярващи хора, всички определили се като православни християни, да колкото можем да отделяме от времето си и да четеме и житията на светиите, защото много бихме могли да научим от тях и много отговори на наши въпроси, които имаме, бихме получили също, четейки житията на светиите. Затова нека всеки да отдели по колкото време може и да прочете. Има кратки жития на светиите в интернет за съответния ден. И така да получим една не само духовна полза, но наистина и тези въпроси, които така ни мъчат, които търсиме отговори и не знаем къде да ги намерим, именно четейки житията ще ги намерим. Сега днес ще поговорим за една тежка язва, която от векове поразява народа ни. Язва, която не пощадява нито тези извън църквата, нито мнозина, които се наричат православни християни. Ще поговорим именно за суеверието. Онова, което свещеното писание нарича вяра в сует. Празна и суетна вяра, лишена от истина. Днес ще започна с думите на нашия Господ Исус Христос. Аз съм пътят, истината и живота. Ако Той е истината, как тогава можем да заменим Неговата истина с бабини приказки и езически страхове? Още в началото искам да ви кажа, че това е една от най-трудните теми за разговор. Не защото няма истина, а защото истината често не искаме да я чуем, особено когато става дума за неща, в които вярваме от малки. Научени от майките, бабите и дядовците си, предавани ни от поколение на поколение. Също така искам да кажа, че когато съм се опитвал да обясня на по-възрастни хора, че тези неща са грешни и неправилни, съм срещал не просто неразбиране, а открито отхвърляне. Казвали са ми, виж сега, ние знаеме, че ти си четеш Библията, ами че ти си там Библията и си гледай работата, нека нас така са ни учили от малки, нашите майки, баби, дядовци и така нататък. И ние така си знаем. А ти сега си тръгнал да ни казваш, че не било правилно. Често съм срещал именно този отговор, когато съм се опитвал да обясня на по-възрастен човек, че тези суеверия не са нищо хубаво. Виждате ли още едно важно нещо? Виждате ли колко е важно именно на какво учим децата си от малки и как това оказва влияние върху целия живот на това дете? И ние, като родители, вместо да учим нашите деца на нашата вяра, говоря за определящите се като православни християни и за тези, които са кръстени, вместо да учим децата си как правилно да се прекръстят, да ходят на църква, да познават житията на светиите, ние ги учим да не си режат ногтите вечер,
да не изхвърлят боклука вечер, че ще си изхвърлят късмета. Връзваме ги с червени конци, казваме ги да не се къпят на задушни цели, когато почине някой. Караме ги да се страхуват от петък 13 и от числото 13 като цяло. Да избягват черните котки, да не празнуват 40-та си годишнина и още, и още, и още. Знаете ли, когато говориш по такава тема, когато искаш да покажеш на някого истината, и то на някой, който е предубеден, който е 100% сигурен, че така е правилно, ти трябва не само да говориш, а да убедиш човека. Трябва да му дадеш неоспорими факти и доказателства, така че сам да осъзнае истината. Разбира се, друг е въпросът дали човека ще ги приеме. Това зависи от ума му, от желанието му, от вярата му и желанието му да познае истината или от нежеланието му да я приеме. Това си е негово, изцяло негово решение и негова свободна воля. Някои просто ще ти кажат: ти си говори каквото си говориш, ние си знаем. Но днес аз ще говоря именно с доказателства, с факти и ще се опитам да ви ги обясня така, че вие да ме разберете. Най-простото нещо, което всеки човек може да направи, което разбира се и аз направих, е просто да влезе в интернет и да напише думичката суеверие. И сега ще ви цитирам какво извадих от интернет и какво пише именно за думичката суеверие. Суеверие от вяра в суе, т.е. суетна празна вяра, е вяра в недействителни закономерности. Суеверието може да се срещне във всяка област на човешкия живот, в науката, в религията, в политиката и така нататък. По своята същност суеверието е предразсъдък, заблуда. Проявява се в извършването или избягването на определени действия, с което се цели постигането на добър резултат или избягването на опасност. Популярни суеверия са убеждението, че числото 13 и черните котки имат лошо влияние върху живота на хората, а носенето на талисмани предпазва от зло. Ето това е обяснението на думата суеверие. Това всеки може да го направи и да провери какво пише в интернет. Ще се опитам да разгледам някои от най-разпространените суеверия и ще започна с изхвърлянето на боклука вечер. Наистина не разбирам защо се вечер. Питах веднъж, защо според вас не трябва да се изхвърля боклука след зале слънце? Ми казаха, защото се изхвърля късмета на къщата. Попитах, а какви са доказателствата за това и какъв е смисълът? А те ми отговориха, така се прави. Така ни е казано, така си знаем. Виждате ли? Просто така си знаят, така се е правило и толкова. Няма разум, няма мисъл, няма доказателства, само сляпо следване на така си знаем. Хора, вие наистина ли смятате, че в обелките от лука, в остатъците от риба, в цигарите от пепелника и във всичко намиращо се във вашия боклук, че от тях зависи късмета на къщата ви? Виждате ли, това звучи даже смешно. Оставете, че ни принизява до примитивни индивиди, обижда интелекта, който имаме като разумни същества, но това е обида и голям грях към Бога. Значи, как може да вярваме, че нашия късмет, нашето благополучие се намира в боклука или в рязането на ногти вечер, или в шиенето? Колко сме зле! Отчаиващо зле сме! Нашият живот, благополучие и късмет са в Божиите ръце. Не зависят нито от боклука, нито от залеза, нито от каквито и да е ритуали и суеверия. Да мислиш, че боклукът ти може да открадне късмета, значи да нямаш вяра в Божията сила. Скъпи хора, суеверията са оскърбление за Бога.
когато вярваме, че от боклука зависи нашето щастие, ние унижаваме себе си, принизяваме Бога и се отричаме от Него. Нашият живот и благополучие са в ръцете на Господа, не в ръцете на боклука или в някакви празни вярвания. Вместо да вярваме в така си знаем, нека вярваме в това, което Бог казва. Бог е нашия покровител и спасител и подател на всяко добро. Всички знаем, че когато паднем в беда и ние или наш близък и сме вече на ръба на отчаянието, сами по себе си разбираме, че само Господ може да ни помогне и избави, че именно към Него се обръщаме и казваме: Боже, помогни ни, Боже, спаси ни, дай ни здраве и това, от което имаме нужда. Нали така? Не се обръщаме към боклука и не искаме от останките в кошчето здравето си и не търсиме късмета си там. Разбирате ли? Колко оскърбяваме Господа с тези наши суеверия и с това наше ние, така си знаем, така сме научени от малки, така са ни казали нашите баби и дядовци. Искам само да спомена, понеже много скоро се блъсках с това, а именно празнуването на 40 години. Казаха ми, че 40 години не се е празнувало. Не знам. Когато попитах, а защо, ми отговориха: ами защото не умряло. Защото било наумряло да празнуваш 40-та си годишнина. Ужас! Ужас! Човек не знае да се смее ли, да плаче ли. Наистина не знаех как да реагирам. Попитах: как така наумряло? При което ми отговориха отново, че просто така си знаят и така е от поколение. И че 40 години не се празнува, защото 40 дни са за покойник. Когато, както споменах в началото, ще говоря с факти и доказателства. Ето какво знаем от Библията, като ще разглеждаме 40 като число, всичко свързано с 40. Ще го разгледаме просто като число в Библията. Истинският смисъл на 40 в християнството. Числото 40 в Библията никога не се е свързвало само с смърт или тъга, а с духовно изпитание, подготвяне и израстване в Божията благодат. Ето и библейски примери. 40 дни Ноя в ковчега при потопа. Време на очистване и ново начало. 40 години израелтяните странстват в пустинята. Изпитание, но и Божия закрила. 40 дни Моисей пости на Синай преди да получи скрижалите. 40 дни Илия пости, вървейки към планината Хорив. 40 дни Господ Исус Христос пости в пустинята преди своята проповед. 40 дни Христос остава на земята след възкресението си, преди възнесението. Виждате ли, в Библията 40 означава време на благословено очистване, духовна подготовка и божествена благодат, не смърт. Свети Йоан Златоуст казва: да не свързвате числата с суеверие. Вярата не зависи от числа, а от сърцето на човека. Числата сами по себе си не носят нито лошо, нито добро. Човекът е този, който вярва или в Бога, или в суеверието. 40 години не е време на смърт. В Библията 40 е символ на изпитание и Божие благословение. Ако някой така ви казва, че не трябва да празнуваш, защото било наумряло, той бърка църковното възпоменание на покойник с празника на живота. Ние не сме езичници, за да вярваме, че едно число може да донесе нещастие. Бог дава живота, не числата. Защо да празнуваме рожден ден, включително и на 40 години? Рожденият ден не е суета, нито е езическо нещо. Това е ден, в който човек трябва да се спре за малко,
и да благодари на Бога, че му е дал още една година живот, че го е запазил и му е дал време за покаяние, радост и добри дела. Всяка година живот е Божий дар. Няма значение дали човек е на 20, 30, 40 или 90 години. Който не иска шумен празник, може да го отбележи смирено и тихо. Ако той желае да се зарадва с роднини и приятели, нека се радва разумно и достойно, както казва апостолът. Радвайте се всякога в Господа. И пак ще кажа, радвайте се. А да се откаже човек от празника си заради някакви суеверия, това е голяма грешка. Християнинът не вярва в числа и лош късмет, а само в Божията воля. Да не празнува, защото си станал на 40, понеже било на умряло, това е невежество и обида към Бога. Сякаш той ни е дал нещо лошо със самото число. Свети Йоан Златоуст казва: човекът е създаден да благодари на Бога за всичко, и за радост, и за скърб, и за всеки ден от живота. Колко ми е болно само да гледам как млади хора, грамотни, с образование и положение, вярват именно в тези бабини измислици и суеверия. И въпреки, че имат разум и са образовани, те изпитват страх и ужас да нарушат това вярване, в което тяхната майка ги е учила от малки. Искам да се обърна към по-възрастните, които не престават да ни учат на всякакви суеверия. Моля ви, ако за вас е трудно вече да спрете с тези глупости, оставете младите, оставете децата, поне тях не обърквайте. И вие, млади хора, не слушайте майките и бабите си, когато ви учат на техните суеверия. Няма нужда да се плашите, когато котка ви мине път. Няма нужда да се безпокоите, че идва вашия 40 годишен юбилей. Няма нужда да се тревожите, че днес е петък 13. Не се плашете да си изрежете ногтите вечер. Спокойно може да се изкъпете и на задушница, и когато почине някой. Спокойно може да зашиете или закърпите някоя дреха. Никъде Господ не ни е забранил тези неща и не ни учи, че късметът ни е в боклука. Отворете очите си. Не сме създадени от Бога, за да живеем в страх. Не сме родени, за да робуваме на суеверие, на числа, на дати, на котки, на ножици и на буклучийски кофи. Създадени сме по Божий образ, разумни, свободни, с душа способна да обича и да благодари. Вашият живот, вашия късмет, вашето добро, те са в ръцете на Бога, а не в ръцете на суеверията. Слушайте Христос, а не бабините приказки. Господ ни казва: аз съм пътя, истината и живота. Стига сте вярвали в страхове и тъмни приказки, живейте разумно, радвайте се на живота, благодарете на Бога за всяка година и пазете сърцата си чисти. И когато Бог ви дари живот и здраве и станете на 40, не се страхувайте да празнувате. Просто благодарете на Господ за здравето и живота, който имате, и празнувайте. Помнете, няма по-голям грях от това да забравиш, че Бог е над всичко. От днес нататък нека всички суеверия да се срамуват от вас, а не вие да се срамувате от истината. Нека днес всеки от нас изхвърли не боклука вечер, а боклука от сърцето си. Суеверията, страховете и празните вярвания. Нека се обърнем към Господа с простотата, но силната молитва на вярата. Вярвам, Господи, помогни на неверието ми. Господи Исусе Христе, избави ни от робство на суеверията и празната вяра. Дай ни чисто сърце, разум, просветен от Твоята истина, и устой, които да стоят твърдо в Теб. Научи ни да Те славим във всяко време и за всеки ден от живота ни. По молитвите на Света Богородица, на Свети Никифор и на всички светии, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин.